Демократична България и Продължаваме промяната подкрепят промените в застрахователния кодекс. Според тях застрахователите първо ще трябва да плащат за нанесените щети, а след това да проявяват претенциите. Не можем да си позволим България да загуби перспектива да се присъедини към еврозоната на 1 януари, просто защото определени фактори от българското задкулисие продължават да упражняват влияние върху политически партии, върху регулатори. Говоря за Алексей Петров. Стига вече. ГЕРБ, БСП, ДПС, Възраждане и Български възход са против промените. Според тях това ще вдигне цените на гражданската отговорност. Да намерите консенсус, който ние единодушно да приемем с крайна цел да не се повишава гражданската отговорност за българските граждани и бизнес, да не се плащат двойна и тройна цена, какъвто риск съществува в момента, както ни казват от бранша. Неприемането на промените обаче може да спре България към приемането и в еврозоната, предупреди финансовият министър. Това може да се превърне в проблем за приемането на България в еврозоната. Искам това да го кажете ясно днес за всички, за да няма съмнение. Заповядайте, госпожо. Да, това е проблем за приемане на България в еврозоната, защото преди да подадем конвергентен доклад, ние трябва да сме отчели при всички държави членки и пред Европейската комисия, че сме изпълнили ангажиментите си по пост-ЕРМ commitment. Според застрахователите, фондовете могат да бъдат източени. Проблем е, разбира се, защото веднъж платени парите много трудно могат да бъдат върнати там, където са платени. Това е просто. Никой от нас не е против този процес, но той не може да бъде за сметка на източване на националното ни бюро зелена карта, за увеличаване риска на застрахователите, които ще трябва да го калкулират този риск в цената на гражданската отговорност, в повишаването на цената на застраховка гражданска отговорност, която е задължителна. А шофьорите очакват увеличение заради инфлацията, но също така предлагат повече да плащат тези, които шофират в чужбина. Да ползват зелена карта за тях да се важи. Който не ползва зелена карта, няма смисъл тогава, поне така мисля. Онзи, който тръгне, той наистина... Първо, за него тия разходи са нищожни в сравнение с начинанието, за което отива. И второ, малко са хората, които правят това нещо. Така че тук би могло наистина да се акцентира тук, а не да се намаляват таксите за зелената карта изобщо. Може би да има, така да се каже, някакво разграничение. В крайна сметка, заседанието на Икономическата комисия не събра кворум, а представителите на ГЕРБ напуснаха залата.